За какво гласувахте? Гласувах, за да спрем левите евразийски популистски проекти, за да запазим истината за комунистическото минало на България и за да осигурим бъдещето на България в Европа. За семейството си, за децата си, за внуците си. Как гласувахте? С хартиена бюлетина или машина? Гласувах с хартиена бюлетина. Предполагам, че и за български, и за евродепутати. И за двата вида избори. Дали това, че днес изборите са в 2-1, може да доведе до по-висока избирателна активност според вас? Надявам се и разчитам на това. Важни ли са и двата вота днес за бъдещето на България? Предвид смисъла, който намирам в това да гласувам лично и което споделих с вас, потвърждавам, важни са и двата вида избори.